Русенският екомузей преди няколко дни се здоби с два много ценни експоната, които надявам се стотици русенци си спомнят. Това са Кончето и Лебеда. Две емблематични фигури, които привличаха вниманието на децата в една от централните русенски бръснарници. Когато ни водеха да ни подстригват преди много години, ни качваха на Кончето или на Лебеда и ние внимавахме в това, което виждаме в огледалото. А професионалистите с ножица в ръка спокойно можеха да си свършат тяхната работа. Конче за по-големите деца и Лебед за най-малките са атракции, специално произведени за салона на улица Петко Депетков. За наличието на двата детски стола сигнализираха няколко русенци, които си спомнят как в миналото са водили децата си, за да се подстригват там. Дъщерята на една от собственичките на фризьорския салон, Соня Димитрова, с готовност се съгласи да предостави двата артефакта на музея. Звъннаха ми, ма попитаха, нали, мога ли да ги предам на музея, и аз се съгласих. На вторични суровини не ми се искаше и даже бяхме решили да ги подарим на някого, който прояви интерес да ги... Но едното конче е подарено, аз не знам къде е даже. Те всъщност са от картон направени вътре, горната част, долната е метална, а горната е от картон пресован ли, какво, защото е и гипс, картон и гипс. И някакъв художник, не се спомням даже как се казваше, но той ги поедисва, ги реставрира. След 1944 година комунистическата власт създава кооперативи, както в селото, така и в града. Бръснарите са обединени в ТПК Хигиена. Управлението се намира на улица Петко Депетков, където е и един от най-представителните салони, включващ и отделение за подстригване и прически на деца. Който плачеше обикновено и всеки му викаше, ела да видиш едно конче, има едно патенце, и всеки с интерес. То е нормално за децата да им е интересно животно да видиш, а те наистина бяха много автентични, тези кончета и патето. По-малките сядаха на патенцата и даваше им една играчка и те се залъгват и започват да слушат или се занимават с вратлето на патето или с кончетата на времето, имаха и юздички с звънчета. Значи и те звъняха, и тогава ги чуваха, и беше много интересно, и все едно си карат кончето, и едновременно фризьора си действаше по задачите. Днес детските прически са подвластни на филмови или сценични герои, а в миналото децата масово са подстригвани на паничка или нула номер, когато пък остригването е било форма на наказание. Кончето и Лебедът, столове от бръснарския салон в центъра на Русе, вече са експонирани на последния етаж в екомузей с аквариум.